Тези 6 острията вече са на финала. Просто дойдоха при мене само за един ден от този, който правеше каниите, колегата. И в момента съм ги на половината на заточването. И понеже един колега вчера ги видя за първи път и помоли да му направят видео, къде да види как са заточени. Ето как са заточени. Значи ето го камъка, лупата, водата и още много камъни. Сега остава да ги мине още на този и смятам, че са готови. Иначе камъни дал Господ. Камъни тук цяла кутия и не видя само дали ще може да се види. Общо взето, значи този правия скос е някъде около 20 градуса и това е вторичният скос, който не съм го мерил, но е по принцип порядъка някъде 35-40, защото това са за хора, които не познавам, хора ловджи. Ако някой реши след това да си го препрофилира, може да го направи малко по-малък ъгъл, зависи какво ще прави с него, но понеже самите ножове са къси, яки, здрави и дебели, се предполага, че с тях ще падне повече сечене, отколкото рязане, и затова съм ги заточил с голям вторичен ъгъл. А пък, ако някой иска да си го препрофилира или може да ме потърси мен, аз ще го намаля ъгъла, за просто човека да знае какво прави. Ако само ще дере нежни кожички, спокойно може да е много по-малък и с тази дега ще дере прекрасно. Това е. Значи при всяко положение всички ножове, които ще минат през мене, ще излезнат, независимо от всичките фокуси, които имам, гриндери и други ни фокуси, аз имам много. Просто всичките ще минат накрая през камъните и ще бъдат на една работна острота, хапеща, няма да бъдат нито полирани, нито минани на стропинг и така нататък, защото това са работни ножове. Поне за тези. Чао!